Те идват от далечна страна да се състезават за наградата на кралицата. Нов турнир, който ще определи съдбата на света. Пилоти на дронове. Нови епизоди от понеделник, 8 април от 15:20 по Disney Channel. Хаос-ботовете са изпратени от бъдещето, за да спрат единствения човек, който може да спаси света. Мен? Всичко, няма да се състезаваш. Фекс Грант, изменението на климата ще накара света да изглежда така. Какво е следващо? Според моите изчисления. Имам си скаличка домашна, правя лабиринт, но е страшно. Хапвам лук и да целуна скот. Хейли е на ход. От понеделник до петък, от 15:55 по Disney Channel. Много суха и чувствителна кожа, която има нужда от оптимална хидратация. Изпробвайте Хиалурогел Рич Крем с 10% глицерин и хиалуронова киселина за обем и хидратация на кожата. Тествано под медицински контрол. Хиалурогел Рич Крем. Микса. 100 години експерт по чувствителна кожа. Това е Андрея, сериозен фен на Fashion Days. Стефан пък ги откри наскоро. И двамата си поръчаха аутфити за събитието през приложението. Тази вечер е специална. Следва аутфит чек. Андрея споделя на репортерите, че роклята е назаем от майка й. Но всъщност... Всичко от Fashion Days. Големи находки и големи оферти за всеки повод. Андрея и Стефан може да крият, но не и ние. Fashion Days е любимият им шопинг магазин. А на теб? Не обичате да чистите, но прахосмокачките Philips обичат. Ние обичаме да чистим повече, отколкото кучето ви обича дивана. Безкабелните прахосмокачки Philips с технология Power Cyclone почистват повече прах, замърсявания и петна. Вие обичате да е чисто, ние обичаме да чистим. Philips. Ние обичаме дори течности и мокри замърсявания, но само с Philips Aqua Trio. Любопитни ли сте какво са намислили странните съседи? Новият ви водач пристигна. Съжалявам, това е нелепо. Това е шанс семейството ни да заживее пак като злодей. Би ли изоставила приятелката си? О, майко. Хей, нещо не е наред. И за това аз ще унищожа всички ви. Так му мисля, че няма да стане по-зле и пускаше ги. Злодеите от Валивио. Нови епизоди от понеделник до петък от 20:25 по Disney Channel. Готови ли сте за пътуване пълно с падания? Това е само началото на нови необикновени приключения. Задават се незабравими моменти. Големият град на Гринс от понеделник до петък от 17:55 по Disney Channel.